Опа! Гюстав да играч, Да. Гюстав е адвокат на Ван. А не Маргарит? Ще дойда за партито. Това не е парти. Това е сватба. Ще припадне вълнение. Завист. Стига, Гастон. Гюстав? Кой ще гърми шампанското? Момо ще гърми шампанското. Аз ще гърмя шампанското. Няма се вече господарка Зайчева. Маргарит я изгони. Не е възможно, наистина ли? Да. Гюстав? Искам някой да ми помага от дома, но моги харесвани. Не може? Ще го обсъдим. Няма какво да обсъждаме, въпросът е решен. Гюстав! Давай да гърмиш шампанското. Гюстав! Така не може, къде е Маргарит? От 2 дни я подготвям за тази сватба. Ще дойда с тази. Гюстав? Давай шампанското. Гюстав! Така не може! Не съм взела да заем за рокета. Ако имаше и шапка, щеше да е по-добре. Гюстав! Намеси се, ще пием или няма да пием? Ще пием. Браво, Гюстав! Те ще пият, скъпи. Ти пи в църквата. Добре. Благодаря ти. Така, ами, да започваме тогава. Момо! Момо? Благодаря ти. Скъпи приятели, Гюстав? Скъпи приятели, Гюстав? Решете. Тази шапка съм я виждала вече. Голяма работа. Гюстав, решете. Олен! Скъпи приятели, това е Гюстав. Знаем вече. Вчера Гюстав е адвокат. Аз вярвам, мой законен съпруг. Сега да ти представя компанията. Представям ти Олен. Гюстав? Да. Много ми е приятно. И нейният приятел 7-годен ти представям. Гюстав? Да. Здраво ми е. Представям ти Юданис. Гюстав? Да. Удоволствието е наше. Представям ти Гастон. Той е най-добрият приятел на Арман. Спомняш си го, нали? Гюстав? Не. Спомняш Арман? Спомням си. Той е негов приятел. Гастон! Гюстав? Него си го спомням. Този не си го спомням. Това е Гастон, него не си го виждал. Да, не съм го виждал. Тогава! Какво тогава? Той не си го спомня. Така ли? Да, не си го спомням. Кого? Гюстав си спомни другия. Да, спомням си друго. Нишет, не си спомня за мен, защото не ме е виждал. Той се спомня Роман, защото не го е виждал. Разбрали? Да! Това е Гюстав! Гюстав?
придвижи към някъде.